Уважаеми дами и господа, благодаря ви, че тази вечер сте тук за откриването на благотворителната изложба на художника Атанас Велков. За първи път в архитектурно-исторически резерват Свежен става домакин на изложба на картини. Надявам се тази симбиоза на история и изкуство под един покрив да се превърне в традиция и да продължим да ви представяме и други творци на това уникално място. Преди да ви представя творческата биография на художника, искам да ви информирам, че средствата, събрани от продажбата на картините, авторът ще дари на село Свежен за развитие на неговата културна дейност. Купувайки картина, вие ще пренесете със себе си един оригинал, изпълнен с енергията на художника, и ще допринесете за каузата за съживяването на традиции и култура на това място. Разрешете ми да ви представя автора на картините, художника Атанас Велков. Скъпи гости, за мен е особена чест да направя изложба на това място, тъй като това място, освен че е един прекрасен културен център, модерно направен, е разположен в една наситена с исторически емоции, памет, дори драми място. Тук се намира старата църква, опожарена от турците през 1877 година. Тук се намира в този район гробната къща на полковник Серафимов, освободителя на Родопите, който днес има рожден ден. На 12 август е раждан, 1860 година, и посвещавам изложбата също на тази дата. Впрочем, днес има баща и рожден ден. Това е особено щастие. Представянето на изложбата стана възможно основно благодарение на Елка Генова и на кмета на община Брезово, господин Христо Енков. Радвам се, че по този начин поставяме началото на една по-широка културна дейност. И за мен е особена чест средствата от продажбата на картините да ги вложа в развитието на читалището и въобще на културната дейност на селото. Бих могъл да ви кажа още много неща, но за мен честта да направя изложба в тази галерия не е по-малка от честта да направя изложба в някаква реномирана галерия, където съм правил и в България, и в чужбина. Но това място е особено важно за мен. И аз ви благодаря за това, че уважихте откриването на изложба. Благодаря. Благодаря на Атанас Велков за споделеното, благодаря му и за желанието и реализацията да направи тази изложба точно тук при нас и го поздравявам за тази благотворителна кауза. Нека да ви представя творческата биография на автора за тези, които не го познават. Атанас Велков е роден през 1964 година в Бургас, завършва през 1978 година основното си образование, отново в Бургас, като получава уроци по рисуване и живопис при Райна Рачева, Веселин Йовчев и Калоян Калоянов. През 1983 година завършва художествена гимназия в Казанлък, а през 1994 година се дипломира в Националната художествена академия София със специалност живопис в курса на професор Добри Добрев. През 1994-1995 и 2001 и 2002 години специализира живопис в Академията за изящни изкуства Брера, град Милано, Италия,
в курса на професор Диего Еспозито. Художникът Атанас Велков е с множество международни и национални изяви. Има 17 самостоятелни изложби в Милано, Будапеща, Братислава, София, Бургас, Перник, Банска Бистрица и сега тук, в село Свежен. Картините в тази изложба са създадени в периода 2019-2022 година в град Братислава, Словакия, по време на COVID-пандемия и често в условия на пълна изолация. Някои от представените творби изобразяват пейзажи от Словакия и Австрия, както и елементи от местната митология, като кикиморите. Има и пейзажи от България, които са рисувани по памет и запазени емоционални чувства. Тук е представена и картината Хаджи Димитър, изобразяваща ранения войвода на връх Кадрафил. Благодаря на Атанас Велков за всичко това, което е споделил и представил на тази изложба. Благодаря и на община Брестово за организацията и подкрепата, която оказаха за осъществяването на всичко това. Пожелаваме много вдъхновение и творчески успехи на художника Атанас Велков. Господин Велков, бъдете жив и здрав и нека животът ви бъде изпълнен с удовлетворение от всичко това, което правите. Обявявам изложбата за открита. Дами и господа, разгледайте картините и не се притеснявайте да поискате лепилото, да залепим червената точка на картината, която ви е грабнала и която искате да бъде ваша. Заповядайте на чаша.